Здравейте! В това видео искам да покажа нещо набързичко. Как да си напишете една функция на JavaScript, която ви смята колко пиксела на колко EMS се равняват в CSS, като ще приемем, че EMS в случая ни е 16 пиксела основния. Така, сега започваме да се пишем в конзолата. Първо си декларираме име на функцията и параметра, който ще взема, в случая нека да бъде пикселите. Така, вътре в самата функция си описваме с една променлива каква ни е основната стойност на пикселите. Нека да бъде стойност, да ни бъде 16. И в една функция вътре в тази основната си описваме какво да си опишем. Например, да си направим функция, която ще ни прави сметни EMS. Айде така да именуваме. И вътре в тази функция, искаме тя да ни извежда резултата от пикселите. Да ни връща резултата от пикселите, делено на основна стойност. Така. И след това, когато тази сметка е направена, бихме искали да извеждаме стойността на ето цялата функция. Така, сметни EMS. Така, добре, тук сме готови. Сега резултата от цялата функция, име на функцията, ще я съхрани променлива, която ще бъде именувана първи тест, примерно. И тук си закачаме името на функцията. Оп. В скобички. 44. Искаме да сметнем 44 пиксела на колко EMS се равняват, затова вържаме 44. Тук ще си направя още една променлива просто за теста. Първи тест 2. Тук ще сложим примерно 32. Така, 32 пиксела делено на стойността 16, колко им се сравняват. И сега цялото това нещо трябва да го изведеме. Едно по едно ще го изведеме. Стойността на променливата. Първи тест е. Просто ще напиша, няма да описам цялото. Така, и това е. Сега като натиснем Enter, тук получаваме съответните числа и съответните стойности, които са ни важни. Това е, което исках да ви покажа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!